ЛГБТ представител говори за демократичните ценности в детската градина и учи децата на правилните движения. Във Великобритания децата са принудени да пишат гей есета. И още новини от паралелната реалност. BBC пусна репортаж за началното училище в град Уорингтън в Великобритания. Там 6-годишни деца са принудени да съставят приказка с участието на хомосексуалисти в нея. Децата се представят в ролята на принц Хенри, който иска да признае любовта си към своя слуга Томас и да се омъжи за него. Можете да видите по лицата на момчетата дали това им харесва. Учителката Сара Оунър коментира тази ЛГБТ глупост последния начин: така децата ще излязат в света на големите и ще видят разнообразието му от ранна възраст. Премиерът на Люксембург, откритият гей Ксавие Бетел, осъди унгарския си колега Виктор Орбан за въвеждането на закони срещу ЛГБТ. В Европейския парламент Бетел каза, че забраната на Унгария от 2021 година за показване на ЛГБТ съдържание на непълнолетни противоречи на законодателството на Европейския съюз. И много правилно, други проблеми в застаряваща Европа освен ЛГБТ пропагандата няма. Si quelqu'un dans cette assemblée pense qu'on devient homosexuel parce qu'on a regardé la télé, si quelqu'un pense qu'il est devenu homosexuel parce qu'il a écouté une chanson, vous prouve qu'il n'a rien compris. Le plus dur pour un homosexuel, c'est de s'accepter soi-même. On ne demande pas de pitié, on ne demande pas de solidarité, on ne demande pas de la compassion, on demande juste du respect. Dans d'autres pays, j'aurais même pas le droit de le dire sans risquer des peines, dans certains pays, pas en Union européenne, mais des peines de prison, des peines de mort. Et dans l'Union européenne, bientôt, de ne plus pouvoir en parler avec quelqu'un d'autre, sauf dans l'anonymat, car je risquerais de faire de la perversion de jeunes générations. J'ai honte, Madame la Présidente, que certains collègues veulent gagner des voix sur le dos de minorités. Ça a déjà commencé comme ça dans notre histoire.